Едно от най-големите богатства на България са множеството манастири, разположени на непристъпни върхове или оградени от внушителни планински масиви, заобиколени от невероятна природа. Вижте 10 от най-известните манастири у нас. Рилски манастир Свети Иван Рилски. Рилският манастир е най-големият манастир в България. Основан е в средата на 30-те години на 10 век от отшелника Иван Рилски и учениците му. Самият Иван Рилски е един от първите известни български монаси-отшелници, провъзгласен за светец от Българската православна църква. След смъртта на Иван Рилски, мощите му били погребани в манастира, но скоро били преместени в град Средец. Рилският манастир е обявен за национален исторически паметник през 1976 година и е вписан в книгата на ЮНЕСКО. Бачковския манастир Света Богородица. Бачковският манастир е вторият по големина в България. Основан е през 1083 година от грозненецът Григорий Бакуриани, който е бил доместник на западните войски на византийският император Алексей I Комнин. В началото манастира се развива като център на грузинското монашество и запазва грузинския си характер чак до края на 12 век. Сегашният манастирски храм в Бачковският манастир Света Богородица е построен през 1604 година върху основите на първоначалната Бакторианова църква. Иконостасът в нея, датиращ от началото на 17 век, е един от най-ранните на българските земи. Троянски манастир Успение Богородично. Според манастирския летопис на Константин Огненович, третия по големина манастир в България, Троянският, е основан в началото на 17 век от няколко атонски монаха-отшелници, които донасят със себе си чудотворната икона на Богородица Троеручица. Първоначално били построени малка дървена църква Рождество Богородично, монашеско жилище и гостоприемница. Троянският манастир е бил и убежище на хайдути и революционери. Там през 1872 година Васил Левски организира таен революционен монашески комитет, начало с игумена Макари. Преображенски манастир Преображение Господне. Преображенският манастир е най-големият от манастирите, разположени около Велико Търново и четвъртият по големина в България. Основан е по времето на Втората българска държава през 13 и 14 век. Първоначално манастирът е бил метох на Ватопецкия манастир от Света гора, но през 1360 година се здобива с автономност. Възникването на Преображенският манастир се свързва с личността на втората жена на българския цар Иван Александър, Сара, и синът им цар Иван Шишман, които даряват много средства за неговата реконструкция. Дряновският манастир Свети Архангел Михаил. Дряновският манастир е основан в края на 12 и началото на 13 век, като първоначално се е намирал на около 2 км северно от сегашният комплекс. През 14 век манастирът е бил едно от главните средища на исихазма и е давал послон на множество монаси. Историята на Дряновският манастир е тясно свързана с борбите на българският народ за национална свобода. В манастира се намира една от главните квартири на БРЦК в Търново и в него често са пребивавали Васил Левски и Георги Измирлиев. Роженския манастир – Рождество Богородично. Точната дата на основаването на Роженския манастир не е известна, но за първи път името на манастира е споменато в една преписка към гръцки летопис от 13 век. Тогава Мелнишката област е управлявана от деспота Алексий Слав, племенник на българския цар Калоян. По време на османското нашествие манастирът е бил пожарен, но скоро след това отново е възстановен. През 1912 година манастирът отново става български, но спорът за собствеността е разрешен окончателно през 1921 от арбитражният съд в Хага в полза на България. Боянският манастир Свети Пантелеймон. Манастирът се оформил през 1259 година, след като цар Калоян пристроява нова черква към старата западно двуетажно отделение. Постепенно мястото се превръща в манастир, където в района на църквите се заселват монаси. Новата престройка бива изографисана от талантлив боянски майстор със сцени от Старият и Новият Завет с ликовете на мъчениците за Христовата вяра. При падането на България под турско иго е разрушена боянската крепост, но манастирът остава непокътнат, въпреки че запада в последствие при завладяването на София от турците. Килифарски манастир Рождество Богородично. Килифарският манастир Рождество Богородично е основан през 1348 година от видният български исихаст Теодорий Търновски с подкрепата на цар Иван Александър. Тук се пишели и превеждали разнообразни богослужебни книги, жития, проповеди и светски хроники. Светата обител става център на книжовна школа, която през 1360 година има над 460 ученици. Като в школата били обучавани патриарх Евтимий, Ромин Видински, бъдещият киевски и московски митрополит Киприан. Аладжа манастир Света Тройца. Аладжа манастир възниква около 11-12 век, когато там започва заселването на аскетите монаси.
Пещерите му обаче са обитавани още през ранновизантийската епоха и от тогава датират първите археологически материали, намерени там – монети и няколко керамични парчета. През годините на Втората българска държава, под влиянието на исихаското движение, скалната обител е достигнала своя най-голям разцвет. Днес Аладжа манастир е нефункциониращ, без монаси и превърнат в паметник на културата и музей. Гложденският манастир Свети Георги Победоносец. Гложденският манастир е основан в средата на 13 век от киевският княз Георги Глож, който с позволението на българския цар Иван Асен се заселва в земите на днешното село Гложене и построява там манастир, посветен на иконата Свети Георги Победоносец. Легендата разказва как иконата постоянно изчезва от манастира и монасите я намират на близкия хълм. Те тълкуват това като Божи знак и в края на 14 век построяват там нов манастир, където се намира и до днес. Гложденският манастир е действащ и се състои от църкви и двуетажни жилищни сгради, които образуват затворен от всякъде двор, което придава на манастира вид на замък. Ако косацията ви е харесала, дайте по един лайк и се абонирайте за канала.